с моя приятел Венци ще играем на Roblox, ето го. И ще играем на Super Hero Tycoon. Аз съм Iron Man. А той сега ще видя. Той ще е Батман. Айде, Венци, отивай. Не забравяйте да се абонирате за канала и да пишете долу в коментарите на какви други игри искате да играете. Аз спечелих $185. Пускай. Тази игра винаги аз много съм играл. Какво направи? Венци събира пари. Още нямам пари. Аз ще пусна такова. Айде бе.